Здравейте, отново и на добродошлите. Ще започнем сравнително на време. Благодаря на всички за точността, въпреки промяната в часа, която имахме. Моля да извините леката сценична треска, която изпитвам от факта, че толкова много колеги сте решили да дойдете днес и да чуете тази лекция на тема визуалния език на знанието. Благодаря. Всъщност, лекцията "Визуалния език на знанието", която ще ви представим с колегата Петър Теодосиев, беше породена в един разговор с една от колегите участници в проекта H2Start. За проекта H2Start надявам се, че ще научите малко повече в хода на обучението. Това е проект, който е спечелен от Тракийския университет в партньорство най-вече с колегите от Университета по политехника в Торино, така известен като Полито. Работата, която има да свърши проекта H2Start, е да създаде център за върхови постижения, който да е свързан с зеления водород. Какво представлява зеления водород? Как той се добива, как се съхранява? Ще научим от визуалния език на знанието, създаден по текстови документи, които ще ви представя във втората част. Първо обаче, като всички вие, като хора на науката, знаете, че трябва да се запознаем с някои теоретични знания, които са свързани с нашите възприятия. Тоест, всички ние създаваме визуализации, но как тези визуализации се възприемат от публиката, към която са предназначени, е нещо много важно. И понеже аз не обичам да съм голословна, си служа с примери. Колко пъти вие сте представили или виждали подобни слайдове? Много. Какво пише на този слайд? Каква информация ни носи той? Енергията под формата на светлина навлиза в окото чрез роговицата. Имаме ли лекари офталмолози? Да, те могат да ни разяснят това много подробно и много точно. Роговицата има извита форма, която помага да се оголя пътят на входящата светлина, за да започне да се фокусира изображението в окото. След това светлината преминава през зеницата, която може да се отваря и затваря. Виждали сте, предполагам, или сте го правили и вие, да четете текст от написания слайд. След колко време ще загубя вашето внимание? Или вече го загубих? Така, затова всъщност ни е необходима визуална информация. Визуална информация, която носи същия смисъл, която носеше и текстовата информация. Само че вече можем нагледно да покажем как светлината влиза през зеницата, която знаем, че реагира на количеството светлина и тя съответно се свива или отваря, в зависимост от това дали количеството светлина е малко или повече. И след това получаваме един образ, който се вижда ето на тази картинка, на тази визуализация. Ако наблюдаваме тази ябълка, ние отзаде тя се проектира в ретината, като обърнат образ, видяхте. И след това през зрителния нерв, тази информация, която ние сме получили през очите, тя се транспортира в кортекса, в задната част на нашата мозъчна кора, където се преработва и трансформира тази информация. Тоест, дали информацията, която ние получаваме, т.е. всички вие, и която достига до вас, е еднаква за вас, или тя достига и се преработва по различен начин, това ще се опитаме да погледнем и днес. Виждате, че схемите, които ви показвам, те носят един и същ смисъл, но също съдържат различно количество информация. Тоест,
колко трябва да бъде натоварена с визуална информация една схема. Защото първата, която ви показах, тя е генерирана с AI по текста, който видяхте. Т.е. същия този голям текст, който имаше на слайда, аз съм го поставила в промпта на Gemini и съм го помолила да ми създаде схема, която да илюстрира този процес, който беше толкова дълго описан с думи. И тук, как ви се струва? Има ли прекалено много информация в този слайд? Доста е. Затова, когато създаваме, генерираме изображение чрез AI, е много важно постепенно да изчистваме и да оставяме само това, което ни е необходимо да визуализираме. Има един автор, който пише за представянето на количествената информация с визуални образи, Едуард Тъфти. Той е статистик, който пише за графичния дизайн и е изучил неговите принципи, които сега ще покажем. И всъщност той толкова много изчиства визуалната информация и я свежда само до линии и точки. Аз искам да кажа, че толкова изчистена визуална информация за мен също е трудна за осмисляне. И затова смятам, че истината е някъде по средата. Тоест една схема, една картинка, тя трябва да съдържа достатъчно количество информация, но да липсва информационен шум. Тоест излишна информация, която натоварва нашия мозък с ненужни за обработване данни. И какво разбрахме всъщност от тези схеми? Съвсем изчистена визуална информация имаме тук, че ние имаме очи, които физиологично възприемат образа, и мозък или възприятия в мозъка, които обработват тази информация и ние възприемаме. Всъщност Макс Вертнер е един от основателите на гешталт психологията. Гешталт психологията е дял от психологията, която изучава именно нашите възприятия и как мозъка ни възприема визуалната информация. Как я възприема и как я обработва. Какво всъщност остава в нашето съзнание след възприемането на определения образ. С две думи, гешталт психологията разглежда отношението на фигурата към фона. Как ние отделяме отделните обекти от заобикалящата среда. Обикновено имаме фигура и фон. Тоест, когато създаваме нашите картинки и нашите схеми, ние трябва така да направим фигурата, че мозъка бързо да възприеме тази информация, без да я претоварваме излишно. Има друг психолог, Грегори, който говори точно за етапите на възприемане на визуалните образи. Той казва, че първото нещо, което ние виждаме, когато погледна към вас, аз виждам вашия контур. Това, което отделя фигурата от фона. На следващия, т.е. контура е нещо много важно. Нещо съществено, което трябва да разграничи възприемания образ от всичко останало. И на следващия етап ние виждаме обемите и в третия етап се съсредоточваме върху детайлите. Тук са посочени някои от основните принципи в гешталт психологията, които ще разгледаме след малко и които са много важни за възприемането на различните образи. Познавате тази картинка? Какво имаме на нея? Змия глътнала слон, на която възрастните хора, когато им се покаже горната картинка, казват, че това е шапка. Като си говорихме за контурите. Защо децата виждат боа глътнала слон, а ние виждаме шапка според вас? Защо така го е описал Екзюпери?
Да, точно заради тези контури, които ни носят основната информация и защото това е много пресилено, разбира се, това е художествен текст, но всъщност за децата детайлите не са важни. Те са важни за нас. И т.е. когато трябва да създаваме една визуална информация, ние трябва да се стремим към тази простота, която сме имали в детството и която ни е била достатъчна, за да възприемем едно или друго нещо. Възприятията са много индивидуални. Сега пред вас имате една картинка на маратонка, гуменка, която е в два цвята. Какви са цветовете, които вие виждате? Колко човека виждат розово и бяло? Малко по-малко от половината. А другите какъв цвят виждате? Зелено и сиво. Колко човека виждат зелено и сиво или зелено и бяло? Малко повече от половината. Между другото, това е един интересен визуален текст. Имаше такъв случай с една рокля, с черно и златно, даже е имало разводи заради това, че единия вижда едното, другия другото. И в този случай, както казах, едните виждат розово и бяло, другите виждат сиво и зелено. И понеже аз съм показвала на много хора и не знам какъв цвят е тя реално, защото аз виждам сиво и зелено. И един мой студент ми предложи нещо много прагматично, което, тъй като аз изчетох доста за това, зададох въпроси на Gemini, попитах също и ChatGPT и те ми дадоха едни доста дълги, подобни на първия ни слайд отговори, от които аз почти нищо не разбрах и не можах да се ориентирам. След това изгледах видеа относно възприятие за цвят и там една дама от Америка, забравих от кой университет, която се занимава основно с визуални възприятия, каза, че трябва да сложим на син фон и на жълт фон и тогава възприятията ни ще се променят за сиво и зелено и бяло и розово. Нищо не се промени, направих всичко това. И един мой студент ми каза, хайде да отидем в Photoshop и с пипетата да вземем от единия и от другия цвят и да видим. В крайна сметка, да, много просто. Да, цветовете, които пипетата отчете, са сиво и зелено. Но аз ви показвам това, точно за да илюстрирам онова, което видяхме на схемата. Че всички гледаме с очите си, но това, което мозъка ни обработва като информация, е нещо доста по-различно. Тук имаме една друга интересна зрителна илюзия, измама. Кое от квадратчетата А или Б е по-светло? Колко човека виждат Б по-светло? Добре. Колко човека виждат А по-светло? А сега? Така. Защо ги виждаме по различен начин? Те са еднакви. Мисля, че всички се убедиха. Сега вече, ако задам отново въпроса, кое е по-светло, как ще отговорите? Защо? Цилиндърът прави сянка на бе. Не е бяло и не е черно. Да, защото нашите възприятия, както казах, или това, което мозъка обработва като информация, се повлиява от много фактори. Имаме въздушна перспектива, при която
тъмните цветове, колкото по-назад отиват, толкова повече избледняват и стават по-светли в нашите възприятия. Имаме хвърлена сянка от цилиндъра, както там се каза, която пък потъмнява светлите цветове. И всъщност, обработвайки информацията, когато включим нашата логика, ние казваме: О, Б е в реда на белите, значи то е светло, А е в реда на тъмните, значи е тъмно. Всъщност, обработваме информацията повече логически, отколкото оптически. Има много фактори, които, както казах, влияят на тези наши възприятия. И се връщаме отново на гешталт психологията след тези два примера, защото тя използва много подобни илюзии и двусмислени образи, за да ни убеди в тези неща. Всички сте виждали тази картинка. Защо тя е важна? Какво виждате на първата картинка? Обикновено ние възприемаме по-тежкия цвят, по-тъмния цвят. И затова на първата картинка обикновено ние виждаме първо двете лица, а на втората виждаме първо вазата. Но не можем да възприемеме и двете едновременно. Тоест ние виждаме или само лицата, или само вазата. Това е особеност на нашите възприятия, които, между другото, също се развиват, също се тренират и също се променят. Казахме, това е най-важният принцип в гешталт психологията, фигурата и фона и как ние възприемаме различните фигури на фона. Тези принципи много силно са залегнали и се използват в графичния дизайн. И всъщност, когато създаваме различни изображения, ние затова избираме дали да направим тъмна фигура на бял фон или тъмна фигура на бял фон или бяла на тъмен фон. Но най-често, най-лесно ние възприемаме тъмната фигура на светъл на бял фон. И колкото по-контрастно, т.е. ако е черно върху бяло, толкова по-лесно и бързо нашите очи ще отчетат тези образи. Следващия принцип е принципа на близост. Когато погледнете тази картинка, какво виждате първо, първоначално, първосигнално? Карта на света. Във втория поглед – ноти. Това, за което казвах, което Грегори ни обяснява за нашите възприятия, че ние първо възприемаме контурите, които отделят фигурите от фона, и това е принципа за близост. Този принцип за близост е използван в един експеримент на Кембридж. Предполагам, че всички сте го виждали и сте запознати с него. Какво имаме на този слайд? Можете ли да го четете? Обикновено обяснението е, че ние възприемаме само първата и последната буква. Всъщност, ние възприемаме обикновено думата като цяло изображение, като картинка. Колкото повече четем и колкото повече сме чели, толкова повече една дума се запечатва в нашия мозък като картинка, като изображение, което ние помним и познаваме. Друг известен принцип на гешталт психологията в дизайна, това е овеществяването или реификацията. Всъщност, чрез този принцип гешталт психолозите са установили, че не е необходимо да имаме целия контур, той да бъде от начало до край, за да възприемем ние фигурата. На първата картинка, ето тук какво имаме, как го възприемаме като кръг, въпреки че имаме само две дъги. Втората картинка възприемаме като два квадрата, въпреки че те са незавършени. И на третата няколко триъгълника. Същото е и с тези животни, които виждате, че те не са нарисувани от край до край. Съществуват само някои от основните елементи, но чрез това овеществяване нашия мозък допълва линиите, които очите ни не са видели.
И това е така наречения принцип за метастабилност, който видяхме и при фигурата, и при фона. Смята се, че не можем да възприемаме двата обекта едновременно, т.е. черния и белия, които са две глави на животни, на маймуна и на тигър, и другото е картинка на дърво и птици. Друг принцип е така наречената инвариантност, когато простите обекти се разпознават независимо от тяхната ротация, транслация и мащаб. Тоест, въпреки че тези квадратчета с точки са в различна позиция, показани от различен ъгъл, едноизмерно или двоизмерно, триизмерно, двоизмерно или триизмерно, ние ги възприемаме като едно и също нещо. Мисля си тук кое е важното. Ето как тези принципи и други такива се прилагат в графичния дизайн. Първото е принципа за простота. Окото автоматично да избира най-простата интерпретация. И това е много важно, когато ние създаваме изображения, да се опитаме да се отделим от него и да го погледнем след това т.е. да затворим листа, върху който работим там, или страницата, и след това да го погледнем и да видим как го възприемаме. Другото е принципа за близост, когато елементите се възприемат като свързани, ако са разположени близо един до друг. Всичко, което се разглежда в една област, ние възприемаме като единно цяло. След това принципа за сходство, за симетрия и за продължение. Той е много важен, защото въпреки че цветовете, виждате, са различни, ние приемаме това като две пресичащи се линии, а не като линия с ъгъл и дъга, която прави червените точки. Тоест, по-важна е формата, отколкото цветовите възприятия. И минах съвсем набързо през тези принципи, защото не е идеята да ви занимавам с графичния дизайн, а само с основните закономерности, които той използва. Но защо е важно, когато тръгнем да визуализираме нашите знания, били те в научен или в образователен контекст, да използваме добра визуализация? Знаете ли какво е това, което има на слайда? Това е оригиналният текст на статията на Мендел. Знаете, че Мендел е бащата на съвременната генетика и той пише първата статия на базата на своите изследвания с грах и с различните форми и цветове на граха и тяхното съчетаване. И статията на Мендел близо 40 години потъва в забвение. Една от причините, която се смята, че е за това недооценяване на статията на Мендел и на наистина гениалното откритие, което той прави, което и съвременната генетика използва, е типа визуализация, която той използва. Мендел е бил физик, математик. Неговият начин на мислене е да мисли в числа и в дроби. Така че той представя тази информация много точно и много коректно, използвайки големи и малки букви А и Б, като с голямо А и малко А бележи кръглата форма, с голямо А и малко Б начупената форма и така нататък. Биолозите просто не са разбрали и за тях е било прекалено сложно да разчетат този математически език на визуализиране, който Мендел е представил. Ако Мендел имаше Gemini или някой друг AI, можеше да направи ето такава картинка. И с тази картинка става ли ви по-ясно в какво се състои всъщност
теорията на Мендел за наследствеността на видове. Тоест, вече имаме изнесени, там горе виждате и цветовете, и формите, и отбелязването им с различните букви. Същото това нещо, мисля, че на тази схема е малко по-ясно, защото тя е изчистена от този информационен шум, за който говорихме и който много често различните изкуствени интелекти ни предлагат. И това, което ви казах, че Едуард Тъфти предлага, да се минимализира изображението колкото се може повече, за да бъде то по-лесно разбираемо. Понеже всички ние вече използваме AI и все по-често го прилагаме в нашата работа, аз тук съм направила една визуализация точно с AI, в която той е посочил видовете изображения, които ние използваме в нашите визуализации. Първо използваме фотографии или рисунки. Все по-рядко рисунки, все по-често фотографии, разбира се, защото рисунката отнема много време. След това имаме различни схематични изображения, графичното представяне на данни или различните диаграми, които ние избираме, за да представим нашето научно съдържание. Таблиците са много често използвани. Пространствени картографски визуализации, времеви визуализации, символи и знакови визуализации, които прилагаме, и дигитални и интерактивни визуализации, както и хибридни. Сега, тук имаме една снимка от микроскоп. Коя от двете възприемате по-ясно? Защо? Защо? Тоест, всяко изображение, което ние правим и което сме направили, което е важно в нашата научна или изследователска или преподавателска работа, може и трябва да бъде подобрено, така че то да се възприема много по-добре от публиката, която ще види това изображение. Между другото, на проектора се виждат и двете доста лошо. На моя екран изглеждат малко по-добре, а на печат ще бъдат още по-добре. Какво всъщност съм променила в това изображение? Работила съм с редактора, който предлага само PowerPoint, и в тази функция за подобряване на картинките имаме корекции, които се отнасят до светлината, до изострянето, дали да бъде повече или по-малко остротата, и светлината и контраста. В различните версии това може да работи с различни плъзгачи. Виждате как лесно и бързо може да се променя. Обикновено не винаги най-изостреното изображение, видяхте колко бързо се променя, не винаги най-изостреното изображение е най-добро, защото то създава отново този шум в нашите възприятия, за които говорихме. И затова е добре да избираме не най-изостреното, а малко по-приглушеното изображение, както можем да променяме и цвета. Само че дали трябва да променяме цвета, ако променя цвета в този, защото естетически така е по-добре, влизам в синьо-зелената гама, която използвам за презентацията си. Това какво можем да го използваме в науката така? Защото тук вече лишаваме от
истината, от научната истина, това, което искаме да представим. Тоест, искам да кажа, че в изображенията в науката не винаги естетиката е водещото и най-важното. Така, продължавам нататък с схемите или инфографиките, които използваме. Казах, че ще ви представя това, което аз имам като знание, което вече съм развила като някакво отношение към зеления водород, към екологията, към опазването на природата. Но тук виждаме два начина на представяне на пътя на зеления водород. Единият е с фотография, другия е с схема. Кое от двете е по-ясно? Инфографиката или схема. Тоест, това е другото важно нещо, когато представяме информация. Да избереме най-добрия вид визуализация, за да представим нашата информация. Защото дори най-хубавата, най-добрата снимка може да бъде много по-малко информативна, отколкото една упростена схема, която ние ще предложим. И ето тук още по-упростена схемата, в която се вижда, че зеления водород трябва да се придобива от възобновяема енергия, която ние използваме: слънце, вятър, вода. След това чрез електролиза в електролизьори, водата, която добавяме чрез получаването на тая енергия и чрез електричеството, ние разделяме на водород и кислород. След това тя трябва да се транспортира, да се съхранява и накрая, без използването на каквото и да е замърсяване на околната среда, да бъде прилагана в различните индустриални форми, транспорт, индустрия, в домовете, в всички тия неща, които ние използваме. Исках да кажа, че графиката трябва да бъде проста, но да бъде и достатъчно информативна и ясна, защото тук отново имаме графика, която ни представя същото нещо, но тя е претрупана с много информация, която е по-трудна за възприемане, по-трудна за обясняване. Още повече, че когато имаме ясна и точна графика, на нас самите ни е по-лесно да представяме знанието, което искаме да предадем на останалите, да информираме останалите за него. По отношение на диаграмите, всички ги използваме. Ясна ли е тази диаграма? Да, взела съм тази диаграма от примери в интернет за лоши диаграми. Същото е и с тази диаграма. Защо не са ясни? Много информация, неясна информация и затова трябва да избягваме много различни скали, много различни цветове. Трябва да избягваме и така наречените 3D, триизмерни диаграми, които от една страна са много ефектни, но от друга страна те отново претоварват нашите възприятия и трудно могат да бъдат разчетени и анализирани. Ето, тук отново, няма проблем. Ето тук отново можем да видим примери, които са предложени като добра и лоша визуализация. Какво е доброто и какво е лошото в тези визуализации? Моля? Да, изключително много текст. Това, което показахме при инфографиките, текстът трябва да бъде изчистван, така че с минимум текст да се получава максимум информация. Защото, както и при презентациите,
както беше в първия слайд, словесната информация не е в основата на визуализирането. Тя само може да го допълва. Основното нещо, което ние гледаме, това са изображенията и трябва да може мозъка да обработва тази информация. Сега, това е една таблица, която помолих Gemini или ChatGPT да ми направи. Ясна ли е? Да. Тоест, когато поискате от някой AI да ви направи таблица, той прави много бързо, много подредено. Аз честно казано не знам за какво се отнася тази таблица, защото не познавам нито Иван Петров, нито Георги Димитров, нито Мария Иванова. Всъщност Мария Иванова я познавам, но съмнявам се, че е същата, защото не е в отпуск по майчинство. Това е същата таблица. Сега, разчитате ли по-бързо информацията в нея? Какво съм променила? Взела съм ето този слайд и в него всъщност в раздела на дизайна аз съм променила границите, цветовете. Това не става автоматично, за съжаление понякога предлага някакви автоматични решения, но да кажем аз съм избрала ето този вариант, на който след това съм вдигнала текста като размер, удебелила съм го, така че той да бъде по-ясен, по-четим, може да се поиграе още с това и съм разделила редовете на по-светли и по-тъмни полета, така че да може, защото знаете, когато ви показват там къде да се подпишете на изборите, ви слагате едно листче, за да видите по-бързо къде е вашето име и място за подпис. Всъщност точно това съм използвала с тези редове, които ни помагат. Постерите или така наречените смесени визуализации. Те са ми любимите, защото все повече в научните конференции ние използваме постери, използваме визуална информация, за да представим по-бързо нашето изследване. И какво се получава? Виждате на тази карикатура, която взех от един сайт за докторанти. Изследователя предлага лупа на зрителя, за да може той да се запознае с изследванията, които са представени на постера. Виждали сте такива постери? Предполагам, подобни на първия слайд, който показахме. Много цитен текст, почти цялата статия е сложена в постера, няма картинки, няма информация. И как да направим от един не толкова добър постер нещо по-добро и по-информативно. Трябва да имаме една голяма картинка, която да представя основния смисъл на нашето изследване. Дали това ще бъде фотография, схема, таблица, това, което е най-добро за визуализацията на вашето съдържание. Около нея допълнително икони и инфографики, диаграми, които допълват това изображение и един QR код за тези, чието внимание сте привлякли с визуализацията, да прочетат цялата статия, която сте представили. И тук съм сложила някои от принципите за създаване на един четим и добър за възприемане постер. Виждате една голяма снимка на птица, след това малко текст и фигури, които допълват изображението, което служи за привличане на внимание. Ами, няма да теоретизираме повече. Сега ще ви предложа да споделите вашето мнение и да продължим с Notebook-LM. Надявам се, че не беше отекчителна тази доста компресирана и кратка теоретична информация, свързана с нашите визуални възприятия. И надявам се, че примерите ви убедиха
колко е важно информацията да бъде възможно най-точна, да не подвежда зрителя с цветове, форми, наситеност, а да му дава възможно най-точната информация. Казах, че ще поговорим малко за зеления водород или ще ви представя няколко ресурса, които съм генерирала благодарение на NotebookLM. Вече имаше такова обучение с NotebookLM, в което вие се запознахте с някои от основните му функции. NotebookLM е всъщност един доста полезен обучителен ресурс, който може да служи както в процеса на преподаване, така и в процеса на обучение, когато искаме да научим нещо. Как най-лесно да използваме този инструмент? Най-лесно е да имаме добър текст. Както се казва в една доста популярна книга, в началото беше словото. Тоест трябва да имаме текст, който да удовлетворява нашите нужди за генериране на съдържание. Дали ще използваме готов текст или това е текст, който ние сме създали, дали ние сме го написали с естествения си интелект, ако притежаваме такъв, или сме използвали изкуствен интелект, който ни е помогнал. При NotebookLM трябва да добавим този текст тук в раздела, в който добавяме ресурси. Правили ли сте го? Знаете ли как става? Не е необходимо това да се показва. Добре. Не знам кой доколко е работил с инструмента, извинявайте. Ще започна от създаването на нов документ. Когато тръгнете да създавате такъв нов документ, виждате, че той ви предлага няколко възможности да търсите в мрежата или някакво бързо изследване, но аз ви съветвам да имате вече готов ресурс. Не да тръгнете да търсите чрез NotebookLM, а да имате такъв готов файл. И ако нямате файл, можете да копирате от някъде текст, част от текст, ако ви трябва част от голяма книга, която имате в PDF или в някакъв друг формат, и да поставите ето тук в прозореца този копиран текст. Най-често аз използвам готови запаметени файлове. В случая мога да сложа една цяла книга и както виждате, тя се прикачва тук и ще започнем да работим с нея. Сега обаче аз ще се върна в вече създадения ноутбук или бележник, в който съм генерирала различни ресурси. Ето, виждате, това е файла, който съм добавила EFGIS 1703, там не знам си какво. И това е една статия, научна статия, която разглежда зеления водород, неговото добиване, видовете зелен водород, какво е важно при производството на зелен водород, така че той да бъде не толкова скъп. След като съм направила това нещо, след като вече го имам в бележника си, мога да задавам въпроси по тази статия. Какво имам предвид? Първоначално ноутбук ще генерира едно кратко представяне на документа. Той ви казва, представения текст представлява обстоен научен преглед на системите за енергия на зелен водород и тяхната критична роля в глобалния преход към възобновяеми източници и така нататък.
Аз съм задавала въпроси. Какви са основните технологични разлики между алкалната електролиза и електролизата с полимерна мембрана? Той ми е обяснявал, както виждате, много подробно и задълбочено. След като съм направила това проучване, което ми е изяснило доста от нещата, мога да генерирам един репорт, нали, един доклад, който представя резюме на цялата статия. Това става ето от тук. Виждате репорт. Който може да бъде като обучителен гайд, бърз документ или пост за някакъв блог, ако искате на нещо по-кратко и по-синтезирано. Освен това, съм генерирала и две презентации. Едната преди няколко месеца, другата генерирах вчера. И тези две презентации, след като изкуственият интелект ги прави абсолютно без ваша намеса. Тоест, вие не можете да контролирате това колко слайда и какви да направи. Това става ето тук от SlideDesk или презентационен там. И избирате кое от двете да бъде и му давате да генерира. Аз няма да му давам сега, защото той отнема доста време. Аз вече съм ги генерирала, за да можем да ги видим. Ето, това е презентацията, която от тук аз мога да изтегля като PDF документ или като PowerPoint. Какъв е недостатъка, че дали ще използвате като PDF документ или като PowerPoint, той сваля целите файлове като имиджи, като картинки. Презентациите, които прави, не са лоши, но понякога допуска някакви грешки, които бихме могли, как да кажа, да поправим след това в PowerPoint. Ето, това е първата презентация, която съм генерирала преди няколко месеца, начертаване на курса за зеления водород. Секунда. Преглед на технологиите, икономиката и ролята му в енергийния преход. След това виждате в този слайд, отново извличайки от текста информация, се казва, че 82% от първичната енергия в света идва от изкопаеми горива, а 73% от емисиите на парниковите газове се дължат именно на тези изкопаеми горива. Зеленият водород, който за сега съставлява само 22% от производството на енергия, което не съответства на това 82 нещо, тук се разминават. Трябва да бъде проверено това конкретно в текста и къде идва разминаването. Предлага пътека към декарбонизация с нулеви емисии. Водорода се разделя на сив водород, син водород и зелен водород, като това е в зависимост от енергията, която се използва при електролизата. Няма да минавам през цялата презентация, защото, въпреки че смятам, че тя е много интересна, защото темата на нашата лекция днес е именно визуализацията и как бихме могли да си помагаме с различни инструменти, които интегрират изкуствения интелект в своите софтуери. Какво друго можем да направим? Можем да направим инфографика, както казахме. Можем да направим и едни
тази хубава българска дума Mind Maps, които са интерактивни и ни предлагат структурирането тип диаграма в типа производство. Имаме електризорни технологии, възобновяеми източници и виждате как тази мозъчна карта се разширява и ни дава все повече информация. Аз много харесвам тези мозъчни карти, защото те са интерактивни и информацията се появява постепенно пред нас. Така че можем да следим последователността и значимостта на отделните процеси. Лошото е, че можете да ги използвате само тук в приложението, не могат да се свалят, защото ако ги свалите като файл, те вече са една обикновена картинка, която губи своята интерактивност. Така. Това е другата функция, която често използвам в Notebook LM. Нещо, което студентите могат да използват, между другото, MindMap, ето тук, това е иконката, от която показвах генерираното изображение, и флаш-картите, които ни помагат да учим. Когато имате да се подготвяте за изпит, вие можете да си направите такива карти, в които да проверите вашите знания, като обръщате картата и виждате верния отговор. И накрая, когато си говорим за ноутбук и изкуствения интелект, който ни помага в създаването на съдържание, можете да генерирате и видео, което няма звук. Защо? Ще се получи ли микрофония, момчета? Няма да го гледате. Защото всъщност чрез това видео можете да представите на аудиторията, студенти или ученици, пред които ще презентирате информацията, но можете също така и вие да го използвате като аудиокнига, за да получите информацията, която имате в документа, особено ако става въпрос за дълъг документ, цяла книга или така, как да кажа, нещо по-обемно като текст, което нямате време да изчетете. Това е в общи линии представянето на Notebook LM. И сега следва да се опитате вие да генерирате някаква информация, използвайки този изкуствен интелект. Моля на телефона си или на компютри да си свалите някакъв документ, който е интересен, важен за вас, и да се опитате да генерирате някакво визуално съдържание, дали ще бъде инфографика, карта, или пък нещо такова, и да споделите трудностите, които срещате при използването на този инструмент. Минах и видях, че повечето от вас бързо и лесно се справят с Notebook LM. Някои вече са го изпробвали, на други им е за пръв път, но инструментът е много интуитивен и лесен за работа. Колкото повече работите с него, толкова повече неща ще откривате, които той може да ви свърши. Всъщност, изкуственият интелект за мен е един добър помощник, асистент, който може да свърши доста от черната работа, която на нас ни отнема значителна част от времето. Но изкуственият интелект се развива, както надявам се и естествения.
И всъщност това, което не ни удовлетворява в визуалните продукти, създадени от изкуствения интелект, трябва да подобриме с нашия естествен интелект на базата на тези минимални знания, които, да кажем, ние имаме. Защото днес не поговорихме за има много други неща в изкуството, които са важни, като основното е композицията и добрия баланс между форми и цветове. Нещо, за което започва да пише още Леонардо да Винчи по времето на италианския ренесанс. Там на научни основи, нали, се поставя и перспективата, която е вид геометрия, математика, все неща, които са свързани отново с тези наши възприятия и илюзията за възприемане на пространство и форма. Когато генерираме някаква презентация, ние можем да изтеглим в формат PowerPoint. Доскоро ноутбук не предлагаше тази възможност, а единствено в PDF. И както си говорихме тук с много от колегите, когато генерираме някаква презентация, да кажем, тя визуално е много добре, но има правописни грешки, защото, нали, той често превежда от китайски на български, нали, това минава през много информация, която трябва да се преизчисли. И най-лесният начин за сега е да покрием това с ново поле и да си наберем наш текст, който може да бъде и по-различен от този, който е предложил изкуствения интелект. Но трябва да подберем така цветово и като размер така да мащабираме това поле, което поставяме, че то да бъде или със същия цвят и там да допълним текста, или да изберем някакъв контрастен цвят, ако искаме да създадем добре композирано визуално пространство. И по този начин ще получим една достоверна, вярна, правилна информация, която да представим пред аудиторията. Изкуственият интелект, както казах, се развива и тук споделих с колегите, че много често, когато съм работила с ноутбук LM или с Google Slides, между другото, в момента Google Slides са голямото ми разочарование, аз съм им леко обидена, защото там можеха да се правят доста промени и доста добре се справяше с визуалната информация. Но изведнъж решиха да променят нещо, най-вероятно с идеята да го подобрят, но нещата се влошиха значително. И аз днес исках да ви покажа и възможностите на Google Slides, но това в момента, което те предлагат, в никой случай не е най-доброто. И ще изчакаме момента, когато отново подобрят софтуера на това приложение на Google. Искам да кажа, че каквото и да предлага изкуствения интелект, и като текстови модели, и като визуални изображения, винаги в някакъв момент трябва да се намесим и ние с нашите знания, с нашите възприятия, с нашите усещания, така че да подобрим това, което изкуственият интелект ни е предложил, за да стане то много по-добро.